Здравейте, уважаеми зрители! В това издание на Фолклорна трапеза предстои да излъчим премиерно първата част от филма «Фолклорното наследство на априлци». Филмът е с участието на детска фолклорна група «Балкански букет» и детска фолклорна група «Априлски звънчета», които са към средно училище Васил Левски в Априлци. Филмът е създаден по проект на Национален фонд «Култура» по програма «Културно наследство», под програма «Нематериално културно наследство», «Живот за наследство», «Минало и бъдеще». Ръководител на детска фолклорна група «Балкански букет» и детска фолклорна група «Априлски звънчета» и автор на сценария на филма е госпожа Милена Илева. И така, препоръчвам ви да видите този филм, в който има и автентични песни, и занаяти, и изложби, и обичаи. България, вървя по земята от 13 века, сях и жънах тази земя край Балкана. Думите ми са ясни и чисти, като пирински върхове. Песните ми са звънливи, като рилски ручей. Аз съм България, обичайте ме за отрудените ми длани и мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в песните си. Родина моя! Моя волна птица, ти стигаш непристъпни върхове. За нас една ще бъдеш само, за топъл отдих, бащиния кът. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно. При всеки поглед нови и по-нови красоти, тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти, коя земя от теб е по-пъстра, по-богата и кой има сила твоите картини да забрави. Ти рай си, да, моя българска родна земя, на където да погледна, на където да се вслушам, се звънки песни слушам. Субтитры сделал DimaTorzok.
българско дете, с моя край се аз гордея. Златно жито тук расте, стара планина си не е. Хубава е стара планина, нейните скали, вековни гори, тучни ливади и бистри потоци. Вдъхновяват и привличат, а подножието на Ботев връх е разположен град Априлци. Той е рядко красив град, запазил традициите от миналото. От векове в Априлци се съхраняват занаятите, бакърджийство, тюфекчийство, плитачество, такачество, сарачество и други. Тези занаяти са се предавали по наследство от поколение на поколение, от баща на син, от майка на дъщеря. Не е имало учебници, по което да се изучава едно или друго умение. А основно средство за предаване на информацията и тайната на занаята е било личното посвещение от майстор към чирак. Обучението е започвало още от ранна детска възраст. Това е нашата възраст на децата от фолклорните групи. Априлски звънчета и балкански букет към средно училище Васил Левски, град Априлци. Добър ден, деца! Добре дошли! Заповядайте, влизайте, влизайте! Влизайте, ей така, настанявайте се по-нататък, минете, да има място за всички. Заповядайте. Я да видим сега тук, който не може да седне отгоре. Ето възглавнички на земята. Ето. Вземи възглавничката. Ето още. Я да видим за кого няма още. Всички ли се настанихте? Да. Добре дошли сега. Добре заварили. Нашата разходка започва от работилницата на Милка Йонкова. Тя ще ни разкаже и покаже тайните на занаята плетачество. На правилното място сте дошли, дечица. Аз много обичам да плета. Баба, моята баба, която почина на 100 години, ми е научила да плета. Това за мен стана ежедневие. Когато работя навънка, в градината и седна да си почивам, си вземам плетката, защото работя с огромно желание и удоволствие. Питайте, момиченца, да знам откъде да започна, защото много неща мога да ви кажа и да ви разкажа. И да ви покажа. Труден ли е занаята плетачество? И труден, и лесен, и приятен. Може така да се каже, защото труден, докато се научите. Но когато човек има желание, всичко може да се постигне с желание и упоритост. Аз съм се научила да плета от моята баба, която почина на 100 години. Мога да плета, сега вече това е по-съвременно на обръч, на два шиша, на пет игли, на една кука. Така че тук сме поставили много, сме изложили много неща. Това пред нас е плетено на пет куки. Трудно е. Трудно е. Докато свикне човек, трудно е. Няма защо да ви казвам, че е много лесно. Но след като желаете, може да се научите. Вашите баби плетат ли? Да. А мамите? Да. Всички да? Да. Браво, браво. Значи от вас трябва да има някой да може да плете. Да. А, тук малко са отговорите. Значи, в плетачеството трябва, наистина ви казах, най-напред желание. Използват се прежди, които се боядисвали бабите от природата. Природни багрила се казват. Това са билки, варили са ги по различни начини, за да стане желания цвят, който искат да използват. Те са използвали предимно вълнена прежда, която се преде от вълната. След това се пресуква в зависимост колко дебело искат. Плетат се чорапи, плетат се терлици, плетат се покривки за легла, плетат се жикети, фанели, елечета. Всичко се плете.
Ами какви по-точно материали се използват за този занаят? Ами това тук в момента е по-изкуствено, но иначе се използват вълнени прежди, предимно вълнени прежди. Ето това чорапче тук, например. Червено е, багрено е, сега вече е изкуствено, не е от тези багрила. Когато се багри преждата, се варят билките и се поставя преждата, потапя се във водата, стои определено време във водата, за да може да се добие желания цвят. Или повече, или по-малко стои във водата, в боята фактически, която се получава. След това трябва да изсъхне, навива се на мотовилка, да може да се опъне, ако не е изпъната, защото както се е прели, така я пускат на гранчета, пак си я навият на кълбо, после на мотовилката и след това наново, като изсъхне, се навива на кълбо, за да може да се плете. Пресуква се, използва се пресуквало. Тук нямаме, за съжаление, да ви кажа какво е пресуквало или вретено по-голямо, след като е готова вече за самото плетене. Билките са различни. Йорехова шума се използва, използва се и люспите на червения лук. Също се използват различни, които и зеленика се казва, не знам как го казвате вие, но аз го знам зеленика, което и през зимата растение си е зелено. Когато го сварят и то става, са различни цветове, комбинират ги, за да се получи жълто-сино. Удовлетворява ли ви занаята плетачество? С огромно удоволствие плетах. И ето това е моята подвижна работилница. Вътре има ножички, куки, кълбенца, всичко. Вземам кошничката и сядам. Да си почивам, естествено. Покажете ни как се плете. Кой от вас каза, че може да плете? И аз сега да видим. Искаш ли да ти заплета, за да можеш да покажеш и ти издовременно, както плета и аз? Добре. Айде сега, тук ще вземем малко. Така. Ето две малки куки ще вземем. Можеш ли да заплиташ? Учили ли са така? Еми точно да почна, не. Сега ще ви покажем и как се заплита. Можете ли да виждате? Да. Така. Ето сега. Така. Така се завърта. И на пръщи. Това е най-лесното първо заплитане, което и мен са ми учили. Така. Виждаш ли? Става клубче. Да. Така. Така. Малко ще заплетем, за да видим какво можеш. Ето го. Така. Ай. Сега. Минаваме първия ред. Виждате ли? Да. Ето сега. Първия ред ще го мини. Аз ще и покажа така. Защото малко по-труден е, да не ги изпусни и после ще ти дам на тебе. Така. Те са малко клубчетата. Малко ще бъде. Моята баба ме учеше най-напред. Ето. Сега ти. Моята баба ме учеше да плита най-напред повеска. Знаете ли какво е повеска? Повеската, това е една тънка, широка, такава по-тънка лента, дълга, с която се връзва каделята, вълната за хурката. Знаете ли хурка и каделя какво? Да. Виждали сте? Добре, браво. Така? Браво, браво. Друг иска ли да опита? Я да видим. Ето сега. Нека тя да мине и ще видим сега. Браво. Много добре. Ей, бабата е учила? Да. Браво. Или мама? Баба. Добре. Тя мама после други. Добре. Полека. Не се притеснявам. Трудничко е, да, най-напред е много трудничко, но който има желание, ще успее. Така. Точно така. Така. Благодаря. Ето, заповядай. Благодаря. Айде. Браво! Я да видим какво имаме друго тук в работилницата подвижна.
А, тук мога да ви покажа и по-интересно. Сега, тези чорапки, дето ги извадихме, не са дозавършени, пъстри чорапки. Сега тук с куката сме го събрали кончето, да не се разплете, след като се свърши, нали, се завърши плетката. Тук трябва да се прибере това нещо, кончето накрая и да се среже, защото ще се разплете. Ето, така. Сега тук, ето това не е дозавършено. Става ли? Става, става. Помощ? Браво! Браво на момичето. Така. Сега тук има една кука. И ще го завършим. Ето така се прави другото чорапче. Виждате ли? Ето така се подпъхва. Така. За да не се разплете, защото е оставено накрая. Готово. Ето сега ще го отрежем него. Така. Сега, това чорапче може да бъде наплетено тук по краят, за да бъде още по-красиво. По-пъстро и по-красиво. Ай, ще му сложим бяло. Сега, да се наплете, го започвам аз тук на края, защото после по-не се вижда как е завършено. Ето, тук на една кука. Става, нали? Да. А кой може да плете на една кука? А, тук вече е по-трудно. Добре, аз ви показвам само. Затова ви казах, че плетачеството е занаят, който дълго време се учи, защото нещата са различни. И с различни уреди се плете. С различни куки, с една, с пет. Охо, ти ще изкараш повеската. Браво, браво на момичето. Ето как става. Виждате ли? Да. Харесва ли ви? Да. Благодаря. Сега, тук ще ви покажа нещо, което е по-съвременно и по-интересно. Него няма да плетем, защото няма да имаме време. Така. Много е красиво. Това е плетено на една кука. И е направено, правя и кукли. Ето, не е дозавършена. Виждате? Да. И става много хубав. Ето, не е дозавършена, защото не е, няма очички още. Харесва ми, нали? Да. Ето за това трябва голямо желание и упоритост, за да се научите. По-стана с чорапче. Ти ти хареса, май, а? Браво! За пет куки, което е плетено тук. Тази покривка е плетена на пет куки. Това се плете по специална схема. Написана е и всеки ред е различен. Ако пропуснеш някой бримка или наметка се казва, значи ти се губи модела. Там е по-сложно. Това е основата, което ви показах сега тук, като заплетохме червеното. Фактически най-простото. Най-обикновеното. Точно така. Другите неща вече са по-сложни и се учат в процес, ако има желание и упоритост. Защото, както казваше баба, аз ти уча да ходиш, а ти се научи да танцуваш. А има ли някакви специални видове шишове за тази, за различните плетки? Има, да. Дебелината е различна. Според преждата. Защото вие видяхте тук, аз ги извадих, има и по-тънки, има и по-дебели, има и по-къси, има и по-дълги. Тези куки са шишови, ние така им казвахме, вече по-съвременно куки му казват, но то няма фактически кука тук, а си е шишови. Това е за пет, където се плетат чорапи, терлици. Тези. Също се заплита и това до някъде и после се прехвърля на по-дълги шишови. Това е за пет. А иначе аз плета на обръч, защото ето, тази прежда е по-тънка и обръчът е по-тъничък. Ето. Има номера, различни номера вече, което е по-добре. А някога куките са ги правили от обикновен на кел. И на отпред на върха са за, така са закривявани, за да може
да им е по-лесно, когато се учат, защото видя колко по-трудно ти е да извадиш обратно преждата от бримката. С кука е по-лесно. С куката е по-лесно, точно така. И с кука, където се плете на една кука, също е по-лесно, защото има кукичка. Отпред и по-лесно се вади преждата. А как се правят самите шарки? Ами шарките, това е вече, то ти идва отвътре. В смисъл, ако си в по-добро настроение, примерно чорапките излизат по-пъстри. По-усмихнати, баба казваше. А когато ти е по-тъжно, зависи от преждата, зависи от цветовете, които имаш, за да се получи шарката. Както самата плетачка си прецени. Вече това е и до прежда какво имаш, и до вкус. Можеш и с два цвята да го отцветиш, можеш и с три да го пришариш. Благодарим много за това, което ни разказахте и показахте. И аз ви благодаря, деца, че предпочетохте мене. Пожелавам ви да бъдете упорити, защото тези занаяти изчезват. Просто пазете ги, защото вие пазите не само занаятите, вие пазите и българския фолклор. Според мен и според всички други останали, сигурно, научихме много полезни неща, които сигурно ще ни помогнат да запазим един вид българското в себе си. И българското не само да го запазите, вие трябва да го пазите, съхранявате и да го предадете на вашите деца, непременно. Бъдете упорити и научете повече. Ако наистина ви е било интересно много, попитайте бабите. А иначе, когато имате желание и възможност, също можете да дойдете при мене. С удоволствие ще ви посрещна и ще ви покажа. Сега искам да ви покажа, там съм подредила някои неща, макар и малко, кое е на една кука, кое е на пет, кое е на две, за да ви по-интересно. Видях тук, че гледат и това нещо най-напред. Наистина е много красиво. Аз ще отида там сега и да ви покажа. Който иска да ме попита, което е по-интересно. Това розовото първото е на една кука. Да. Другото, трите така са на една кука. Това са рокличките, да, които ви показах. Това е на пет, двете покривки, тази вишневата и бялата голямата. Това, което го държите, е на пет, на обръч голям и става много красива покривка. Тирличките на пет също се плетат. Шарени чорапи, които вие също сте обути. Всички имате шарени чорапки, това са мъжки чорапи. Това. И това са тирлички също на пет. Мъжки чорапи, вълнени, тук също. Това се вкатяват два цвята. Сиво, тук в момента е кафяво и бяло, защото едното е по-тънко и за да станат чорапите по-дебели. И това му казваме меланж. Меланшово, естествено. А на колко куки го плетете? Това е на пет. Всичкото тук е на пет. Също покривката тази, не, тази е на една кука червената, а оттатък бялата е на пет. Всичко е на пет тук. Няма на... А, това... Да, всичко е на пет. А оранжевата? Оранжевата също е на една кука. Там, в другия край, са на една кука. Оранжевата, розовата... А ето тези, както ни показахте, където се втъкава ли? Точно така. Това не се втъкава, това се наплита, се казва. Останало пак малко преза и да стане малко... Да не е едноцветно, така малко да се поосвежи. Рокличките, да. На куклите рокличките също са на една кука. А вие ли сте плели всичко това? Да. Всичко това, да. А колко горе-долу време ви отнема, примерно за едни чорапи да оплетете? В зависимост колко пъти сядам да плетам. Но през зимата обикновено за един ден това мога да го оплета. А такава рокличка колко време ви отнема? Еми тази рокличка поне час, час и половина. На една кука. Това е на една кука. Всичко е много красиво тук. Много ви благодаря. Пак да дойдете. Разбира се.
Намираме се в работилницата на Милка Йонкова, която ще ни разкаже и покаже за занаята такачество. Но преди това аз ще разкажа какво знам за този занаят. Такачеството е един от най-старите български занаяти. Преди много години всички жени са можели да предат, плетат и такат. За суровини са използвали вълна от овцете. Сърце и много търпение е трябвало, за да се изработят китеник, халище или черга. Многообразието от различни тъкани е довело до различни станове и техниките на такане. А сега Леля Милка ще ни разкаже за този занаят. Добре дошли при мен, деца, отново. Добре заварили. Радвам се, че отново сте при мене, че се интересувате от занаятите, които вече така са на изчезване. Сега се намираме пред ръчен стан, както каза тази малка сладорана до мене, такачество е стар занаят и не малко жени, а почти всички жени са можели да такат, да предат, което е в основата на такачеството. Наистина вълната минава през голяма обработка, така да се каже. Стригане от овцете, след това се пере, след това се разчепва. Има едни специални дараци, които са така набодени зъби, това са ръчни дараци, където се разчепва. По този начин се хваща вълната и се разчепва. След това се влачи на дараци. Но едно време, някога, такива дараци, аз не знам дали е имало, машинни и всичко е на ръка и се прави каделя, която се слага на хурка. Знаете какво е хурка? Преде се с вретеното, след това се присуква да стане по-дебела преждата, след това се боядисва, ако иска да бъде шарен губера, китеника, каквото и да е, или чергите, които виждате тук зад вас, за да си направят жените цвета, който имат желание да вложат в чергата. След това вече се, самия стан се снове. Работи се на памучна основа. Това бялото се казва памучна основа, върху което се изработва вече с вътък. Това е вътъка. Като устройство на стана, това се казва основно кръсно. Отзад, където е навита бялата прежда. Това е основно крусно. Това са нищелки. Това са кученца. Така се казва, където се управляват мишките. Отдолу под стана има едни крачета. Вижте сега как се прави различна, това се казва оста, начин на нишките на приплитане, за да може да се вкара сувалката и да се получи платното. Това крусно се казва платняно крусно, защото се навива готовия плат. Разбрахте ли до тук? Да! Сега, тук натискаме тези крачета. Ето, а това е сувалката. Забравих да ви кажа. Това е сувалката, която се прекарва през устата на стана, на основата. А това се казва масур. По-съвременно шпула му казват, но това си е масур, както казват нашите баби, на който е навит вътък. Ето сувалката, вдяната е и така се изнизва. Сега, натискат се отдолу тези крачета и се отваря уста. Ето, виждате ли тук, които са по-близко? Вижте как се образува. Значи, тук има едно конче, ще го прекарам и него. Когато остане съвсем малко и не може от масура да излезе преждата, по този начин се прикарва. Ето, подава се, едната ръка влиза тук, ето през устата, минава това. Тук се гледа да не се опъни, ето тук накрая, защото ще свие плата и ще стане криво, няма да е красиво, просто не може. Ето тук сега продължава нататък, докато излезе до другия край. Ето. Но краката си удобно съм стъпила и не ги пускам. Ето сега така се прикарва и се прави. След това, това се казва бърдо. Удря се с него, за да се прикара вътък. Това нещо. Преждата да се прикара.
След това се пристъпва отдолу, вижте къде са ми краката, се сменя устата, се казва. Ето, тук краката където са. Виждате ли? Сега други нищелки се вдигат и се отваря и се получава кръстоска. Ето, който е по-близко го вижда, нали? Да. Ето, вижте сега как се натиснала през. Ето. Сега ще я допрекарам и тази нишка пак, за да ни я оставим така да се къса, защото винаги трябва да се икономисва преждата. Може да се случи така, че да сте боядисали такова количество, което си мислите, че ще ви стигне, а после като я изразходвате неправомерно, просто ни я икономисвате да не стигне и да не можете да боядисате абсолютно същия цвят. Преждата също се боядисва с багрела, естествени багрела. Айде сега ще сложим. Естествени багрела, сменяме отново краката. Естествени багрела с билки и по същия начин, както и при плетачество. Ето сега слагаме сувалката, вече тръгваме с сувалката. Така, тя се прикарва. Това са обикновени нищелки, които са също плетени и са от канап. Канапени нищелки от конци. Не са от метал. И сега прекарваме сувалката пак през устата с преждата. Ето така. Виждате ли всички? Да. Интересно ли ви? Да. Колко от вас са сядали на стана да тъкат? Има ли някой да е такал на стан? Не. Ами, защото вече трудно се намира това нещо. Ето, вижте сега. Тук, когато се започва, ето нишката къде се прикарва, с тази ръка се издърпва и тук се поставя на края. По този начин се тъкат черките. Сега, за да тъчем китеник, трябва да се стъпи на всичките крака и да се изравни основата, да няма уста. Да бъдат нишките в една права линия. Преждата се нарязва на такива китчета. Това е кит. Ето. И се прави с тази прежда се правят китеници. Ето това за вас е китеник. Бялото е китеник. Хващат се две така, хващат се по 6 нишки. Така, прикарва се преждата по този начин над тях и после 4-те крайчета трябва да влезат между двете. Айде, кой ще опита сега? Видяхте ли пак да покажа? Искаш да опиташ? Айде сега хвани тук сега. Ето хвани тези двете. Така, сега така слагаш отгоре, трябва да ги разделиш мъничко. Така, държи. И така, двете да влезат. Аз ето така ги правя. Сега. Виж пак това да покажа. Така, ето. И така. Виж къде ги хващам и ги изкарвам. Айде опитай. Близко. Има ли тук яко още един? Айде опитай, опитай. Айде едничко да вържиш. Ето така. Така. Добре, както ти е удобно. Точно. Точно така. Не. Отгоре трябва да излезат миличко. От тук. Отдолу и да се покажат отгоре. Защото ти както... вземи друго. Защото както го вързаш, те ще да отиде отдолу. Разбираш ли? Да. Така го прикарай между нишките, че да излезе отдолу. Точно така. Сега ги хващаш двете от отдолу. Така. Обратно. Отдолу. А, така. Завърти го под двете. А, така. Ето, получи се. Видя ли? Разбра ли как се прави? Видяхте ли? Иска ли някой да опита друг? Ламина? Айде тук на краечето. Просто да видите как е начинът. Ти видя ли оттам? Ето така. Ами горе, долу. Ето. И сега показвам пак. Ето ги нишките така. Разделяш ги. Така. Хващаш това. И така трябва да излезат от тук. Айде опитай. Хващай. Покажи ми се едно китче. Значи се тъкат и не само от вълна, тази шарената отзад, кафяво и сиво, се казва козек.
Това е тъкано от козина. Не е само вълна да се използва в тъкачеството, използва се и козина и му викат козек. Много боцка, както видяхте, който да се облегна. И при чергите, при китениците също трябва да работи фантазията на жената, как иска да направи самата шапка. Също така, съвременните станове, които са използвани, са и за чипровски килим. Тъче са по съвсем различен начин, трябва да ви го покажа. То си е по цвят, с много прежди, там са навързани на кълбенца, на отделни и такова. Кълбета и се прикарват през устата едното, после другото, за да се получи фигура. Който има желание, намира начин, казах, да се научи. Някой нещо да пита. А труден ли е занаята тъкачество? Така както показах, как ти се струва? И не е много лесен. Да, не е лесен, защото много неща има, но това са основните неща, които ви казах тук за устройството на стана, за начина, по който се работи. А какви по-точно материали ни трябват? Ами, памучно, това е за основата памучна прежда. Също се е прели на ръка от памук. А за самото изтъкаване, вече за самия вътък, са използвали вълна. И също казах и от това, от козиците, стригали са козите, козелите по-точно, те са имали повече вълна, има и козички, които имат повече козина, не и вълна. И също са го използвали. А вие обичате ли занаята тъкачество? Ами обичам. Аз съм от друго поколение, което обича всички, моята баба казваше, всички женски занаяти, въпреки че вече не е само женско и тъкачество и всичките професии. Има и мъже, но някога това е било вече само на жените. А ще ни покажете ли отново как се прави? Разбира се, стига да имате желание. Винаги сте добре дошли. Я сега, айде да опиташ. Внимаваш, така трябва да мине през тази уста. Всичкото тук до края. Така, помага с другата ръчичка. Така. От тук, ето така. От тук натискаш, после от тук, докато излезе. Ти не можеш да стигнеш до отца, а ще е... А, така. Видя ли начина сега как е? Да. То, ето това е трудно, защото някой път, ето самия стан, както е поставен, не може да отвори и се спира сувалката. А по този начин са се правили плотовете за дрехите? Да, по същия начин, само че ширината на становете е била друга и се използва също памучно или едно време са му казвали гръсти, коноп, са преработвали него, за да се изтъче платно за специално за ризите. Има и по-дебело, има и по-тънко. Там вече обработката е, те се засяват, после се бират, чукат се и по-сложна е обработката и по-трудоемко е, защото много по-бавно става. Много е тъничка преждата, вие виждате ризите. И тази риза, с която са заплечени, също е такава. Имайте предвид колко време може да се тече. А какви украси могат да се направят на килимите и чергите? Ами на килимите и чергите според желанието на самата такачка. Могат да бъдат по-пъстри, могат да бъдат едноцветни. Китениците има различни модели. Също могат да бъдат едноцветни, могат да бъдат и шарени по модел. Има различни модели. Българска бродерия, царска корона, жълъди. Много са. Но това са за китеници вече. А вие сега... имате ли любима шарка? Не знам, всички са хубави. Всяка за нея си е много красива. Специално нямам. Нямам, всичко ми харесва, което го правя. И го правя с удоволствие и огромно желание. Най-важно това, което го правиш, да го правиш с удоволствие, желание и да си доволен от постигнатия резултат. Това, когато видиш накрая, като го свалиш от стана, да си доволен, че не ти е отишъл труда на празно. Много благодарим, че отново ни показахте един много полезен занаят и... До нови срещи! До нови срещи, да! Винаги сте добре дошли, както и за стана, така и за тъкачеството. Ако имате желание, възможност винаги имате.
И аз ви благодаря, че ме посетихте и че се интересувате. И продължете да бъдете все така добри и да се интересувате и да пазите българското. Обещаваме, че ще го направим. Да, и да го предавате. Такава донка през силки до немари бяло момиче. Такава донка през силки до немари бяло момиче. Три пъти донка метнала до немари бяло момиче. 300 се жички скъсали до немари бяло момиче. Викнала донка да плаче до немари бяло момиче. Олеле Боже, що стана до немари бяло момиче. Как ще да кажа на мама до немари бяло момиче. Мъчно се тъкат престилки до немари бяло момиче. Нашата разходка продължава в работилницата на Петко Сомлев, майстор един от най-старите занаяти, познати от човечеството гранчарството. Според данни от археологически разкопки, още в началото на новожелязната епоха траките са познавали крашното гранчарско колело. Основата на този занаят е глината, от който са се изработвали красиви глинени съдове. Колоритът от шарки върху керамиката се постига по различни начини, но за тях и други тайни на занаята ще попитаме Чичо Петко. Да, благодаря. Добре дошли, деца, в нашето ателие. То е малко и семейно. Работим от 20-25 години заедно с моята съпруга. Аз съм завършил керамичен техникум 5 години в Троян. И след това съм работил 3 години в Троянска керамика. Работил съм в керамичния цех в квартал Видима. На времето имаше 2 цеха тук в Априлци. И имаше много майстори, точари, шарачи. И след демократичните промени направихме тази малка работилничка и работим и двамата така по обем не много голям, но семейен бизнес, така да се каже. Керамиката е много стар занаят, който на времето хората някои семейства са издържали от този занаят. Предимно са правили съдови за бита. Като вземем стомна за вода, хората са ходили на кладенците, наливат водата в стомната и самия керамичен съд държи водата студена. Правили са рахатки, които тези рахатки представляват един много красив съд, ще ви го покажа после, стар много, над 100 години е. И с него се носили храната на полето. Чашите за вино, чашите за ракия са правили чини и купички. Предимно децата са били много на времето, по 3-4 деца в една паница са сипвали да се хранят. Керамичните изделия, след като са ги изработвали на крашното колело, има няколко вида декорации. Например, с фиба са декорирали самите съдове. След това шаренето се е извършило и декорацията с рог. Рог, това значи от животно и вътре в рогът се слага самата ангоба и шарят съдовете. По-късно вече се възновяват нещата и почваме с тези туби. Много така известна става керамиката между 70-те и 80-те години и се прави голям износ за нашите социалистически страни тук, за поморето, предимно за туристите. Също се изработват керамични фигурки от, например, ние тук сега сме направили, ще ги видите, кученца, зайчета, виждали сте ги, тези големите патенца и така. Сега аз ще ви покажа как се точи, само че не на колело, което е ръчно, ами на електрически мотор. И ще видите, ще изработим заедно с вас няколко други
предметчета и след това ще дойде някой майстор, който да се научим след време да смените. Пускайте сега там колелото. Сега ще направим една вазичка. Най-важната работа в гранчарството е ръцете да са мокри и топката от глина, която е, та, да е от хубава глина, да се центрова. След като се центрова, се пробива с пръстите. Ето така. И леко по лека започваме да изтегляме нагоре. Сега ще направим една вазичка. Това помощно средство на времето старите майстори са използвали дървена цикла, се казва, от дърво. С него са заглаждали. А сега вече ламаринки, които по... Моята съпруга и аз членуваме в Занаятчийската камара. Ето ми майсторските свидетелства. Значи, вярвали сме се на изпити. По-рано бехме членове на задругата на майсторите, но това вече не съществува. И сме членове на Занаятчийската камара. Значи това е една миниатюрна вазичка. Сега, за да отрежем, трябва да имаме телчица. Ето. Отстоя малко-малко. Сваляме. Значи днес, утре като пристои, на другия ден се обръща, заглажда се дънцето и вече шарачката, която е, търси влажността на самия съд, да стане както са сега тези пепелничета там, за да може самата глина да издържи влажността, да не се спука. Значи търси се влажността. Сега ще направим нещо друго. Значи в този занаят трябва да имаш така желание, тръпка. Инак, както казват хората, нямаш желание, на сила не става. Труден е. Той е един от... На времето хората са ходили чараци. И най-трудният занаят е бил златарството. Значи там са учили около 10 години на занаят. А при керамиката на 6-7 години са получавали вече там черак, калфа и така нататък. Той е една чашка. Така.
тук бутахме някъде ти очицата отвънка на мазичката има тел. Няма да сети. А, ето, ето, намерих. Намерих. Да. Сега ще източим една нещо по-голямо. Една саксия. Ето вече виждате как съм е центрова топката. След като се центрова, вече почваме пробиването. Не от всяка глина може да стане керамичен съд. Значи, хората на времето са избирали кариери, копаяли са я, глината е прилежавала една зима, за да може да стане на следващата година за работа. Значи, те са чепкали, тогава не е имала тази техника, вакуум глинове си, филтри и след като презимува една зима, тогава започват да работят с нея. Да. А какви материали се използва за този занаят? Ами, започваме от глината. Значи, ние взимаме готова. В Троян има фирма, която се занимава с по-точно дебнио. И ходим и взимаме готова. След това ангобите. Ангобите са цветовете, които се добиват. Ето както това е. Бялото, черното, синьо, зелено, които се използват в керамиката. След като се изпече съда един път на бисквит, се пече втори път на глазура. Значи глазурата представлява бяла течност, вид стъкло, която вторият път се пече при 1000-1100 градуса и се добива вече готовият вид на самият предмет. Освен глазурата, в керамиката се използва още вече не мога да фана тук. Да. На времето са използвали старите майстори дървени пещи. А сега ги печем при електрическа електроенергия, която, нали ви казвам, трябва да има до 1100 градуса. Имаме компютър, на него се определя температурата. И това са предимно нещата, които ги използваме при керамичното производство. Той се казва сега кадрене. Аз съм много радвам, че имам такива гости и да нови за напред. И знаете, след като поисъхне този предмет сега. Тук му се пробия дупчицата, после се прави една подложка за сафийката и вече я чакаме да стане за печене. Ето. Колега, здравей! А, така. Намокри ръчишките. А, тъй. Добре. Сега. Казахме, първо че ще центрова. Ми давай ръчичката тук, тази. Е така. А така, чувстваш ли глината как бяга в ръката си? Да. А така, дай и другата ръчичка. А така, браво.
Браво, браво, добре. Чакай сега да видим какво направи. Центровахме ли? Браво. Виж, че горе-долу е центрова, аз ще ти помогна. Сега с тези пръщета ще пробиваш. А, така. Леко, леко, бавничко, бавничко. А, така ще турим водичка сега. Така. Сега дай твоята ръчичка отвънка. Да оформим. А, добре, браво. Как се казваш ти? Ренета. Рени, браво. Сега издигаме нагоре. Браво. Браво, моето момче. Добре. Още. Дай, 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 дай. Браво. Сега нещо трябва да измислим да правим. Така. Дай да го отворим малко навънка. Дай пръщите тук така. А, така. Добре. Да не го скъсаме вече. Сега остави го така. Дай ми цикличката. Браво. Сега. Взими тук с ръчичката и го подкоси така. Дай пръщето сега тук така. Така, добре. Сега с твоето пръщи направи тук така. И така, бутни, така, така, браво, браво. Аз сега на същоположната страна така. Добре. Сега този съд, ако е по-голям, тук майсторката слага една дръжка и става една бомбонерка, кошничка. Направихме с тебе двамата. Уважаеми приятели, за днес се налага да се разделим, но още от сега искам да ви поканя да бъдете наши зрители и следващата седмица, когато ще можете да видите и втората част от филма «Фолклорното наследство на априлци». До тогава!